така да кажа няколко думи. Не беше лесен матч, толкова неудобен противник, но имах много грешки, които можеше да направи. Може да си направя матча доста по-лесен. Естествено, на първо място ще съм. Моля ли да затворите вратата? Вратата да затворите. Направих много грешки. Естествено, първо ще бъда критичен към себе си, защото можех и да го загубя този матч. Противникът беше неудобен, както очаквахме. Но трябваше малко да подхода по друг начин с атаката, защото някои удари просто не достигаха. Горе-долу го бих с ляв прав. Мога да кажа. Имаше така малко критични моменти, но аз съм стабилен и нещо подобно не може да ме разклати дори. Като цяло залата беше пълна. Благодаря на българите, че така дойдоха, подкрепяха ме както винаги. Благодаря на моят тим, макар и трудно, като така първо събитие, което организираме без зала Ронд. Мисля, че справихме отлично. Вложиха се и адвоката Джон Уър, който е от Америка, и Ивайло Гоцев. Благодаря на новия екип. Естествено, те първа ще се подобряваме и ще бъдем още по-перфектни. Смятам, че беше едно уникално боксово шоу и за публиката. Радвам се, че се осъществи в България, защото това е важно за българския дух и за хората като цяло, а и мене това ме интересува най-много.